Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Медик, предаване за здраве и красота, а аз съм Марио Ангелов. Първият ми гост е изключително грациозна, умна и красива. Мечтая един ден да отиде на Олимпиада. Добър вечер, казвам на Женина Трашлиева. Добър вечер! Изглеждаш чудесно. Как поддържаш тази форма? Благодаря. С тренировки, ежедневни, всеки ден. Ти се занимаваш с гимнастика. Била си шеста на Европейското първенство на индивидуално през 2012 в Русия. Правилно. Спомняш ли си го този момент? Все пак шеста в Европа не е малко индивидуално, нали не? С още момичета заедно, отборно. Помня и то, сякаш беше вчера. Няма как да се забрави този момент, защото реално в моята кариера това е така върха, който съм постигнала. Беше много хубаво, много подготовка, много лишения, но се заслужаваше. Имаше ли много българи, които те подкрепяха там? Ти си била част от националния отбор, нали, да кажем, да, от хората. Да. Надявам се пак да си, да бъдеш някой ден част на националния отбор, да можеш да отидеш на Олимпиада. Дай Боже, но... спомням си екипа, който бяхме. Не бяхме малко хора. Три момичета индивидуално. Две треньорки, отделно нашите лични треньори, отделно националния отбор ансамбъл с треньори и отделно целия екип като лекар. Как е по-лесно? Когато сте ансамбъл много момичета или когато си сама индивидуално? За мен може би е по-лесно в индивидуалното, защото не знам, може би от малка съм свикнала да бъда индивидуалистка. Mm-hmm. Някак си, когато отидеш на състезание, дори и да сгрешиш, знаеш, че не предаваш целия отбор. Някак си... Само себе си, нали? Да, дори да си виновна, си виновна ти. Не, да, кога сте да. 4 или 5, някой ако сгреши, да те яд, що да. Тя объркала и губите заради нея, примерно. И, ти мислила ли си и отборно да участваш? С ансамбъл, нали, по-точно, да? Да, всъщност... То може ли така да си индивидуално и с ансамбъл? Може, да. Доста по-натоварващо е. Аз всъщност мисля, че беше 2016 година. След горе-долу една година пауза в гимнастиката, реших просто ето така да се явя на тези национален отбор, ансамбъл. И всъщност ме приеха, започнах лагер с тях в София. Но поради здравословни причини ми се наложи да прекратя. За което всъщност така ми е доста неприятно, като се върна назад във времето, но така е трябвало да стане. Ти сега си жива и здрава, пак си се състезаваш. Да, да. А за кой клуб се състезаваш? В Бургас или момента, на клубно ниво, предвид, не за национално? В момента съм в Черноморец Бургас, всъщност клуба, в който аз съм израснала. Това е моят единствен клуб. И също така се състезавам за един италиански клуб. А и в Италия? Да. И как то така? Може ли хем в България за в случая бургаски клуб и отделно за чуждестранен италиански? Може. Еми, къде е по-лесно? Там или тук? Не, няма по-лесно, защото конкуренцията навсякъде е голяма. Бориш се за едно и също нещо, влагаш... едни и същи усилия, подлагаш се на едни и същи лишения в името на, нали... А ти къде си провеждаш тренировките? Тук или там? Ами... Или и там и тук? Честно казано, предимно последно време съм там. Защото в кой Италия... Кой град в Италия? Ангри се Ангри. Казва градчето, близо до Неапол. Та, последно време прекарвам повече време там, защото има малко повече състезания и са може би по-отговорни. А какво трябва да притежава един човек, за да може да, да стане гимнастик? Нали, аз мога ли да стана гимнастик, да фърлям топки? В интерес на истината, в момента не знам точно от колко време насам, но има такива групи, в които... Сега за мъже не съм убедена, но знам, че за момиченца, жени, изобщо на каквато и да е възраст, има занимания и всъщност се провежда нещо като гимнастриада, доколкото съм запозната. Надявам се да казвам факти. Няма проблем. Но просто желание. Има ли желание? Има и начин. Те хората са го казали. Добре, ние споменахме 2012-та. Това е преди 8 години. Ти си била много малка тогава. Как така крехка възраст
такъв успех да постигнеш не е никак лесно. Предполагам, много лишения има това. Много. И много. Заслужава ли си този успех, толкова много лишения? И ти продължаваш, нали, да се лишаваш, защото все пак състезаваш още. Какво е усещането, удовлетворението от целият този труд? Ами, честно да кажа, ако мога да върна времето назад и да изпитам цялото това нещо, подготовка, лишения, сълзи, радости, абсолютно всичко останало, ще го повторя. Със сигурност. Сега всички, нали, се забавляват, пък ти винаги лягаш 10 часа, ставаш, тренираш. Винаги има начин да съчетаваш нещата. Просто стига да си организиран относно спорта и не само спорта. Трябва да имаш ясна цел пред себе си и да си готов да се откажеш от някои неща за примерно известен период от време. Просто трябва да знаеш къде отиваш и на какво си готов. Помниш ли си, когато стъпи за първи път в залата, кой те заведе там? Изобщо как реши, че ще се занимаваш с гимнастика? О, помня. Беше много сладко. Ами, както при повечето гимнастички, бях в първи клас, може би. Да, точно така, на 7 години бях. И минаваха треньорки от клубовете в Бургас, които оставяха бележчици, нали, ако искаме да се запишем да спортуваме. И аз тогава видях моята първа треньорка, Христина Георгиева. И си спомням, че нямах търпение всъщност да се прибера вкъщи. Хванах мама и татко за ръката и казах: мама, мама, отиваме. И тя: да, да, добре, добре. Заведоха ме в залата и аз бях като еха, нали, какичките с ленти, бухалки, топки, обръчи. Много ми хареса това, което видях и си пожелах да бъда като тях. А ти, понеже спомена топки, обръчи, бухалки, това всичкото и ти, в индивидуалното пак си го има или ти само една дисциплина, първо с топки или бухалки хвърляш или ленти? Всичко. Четири уреда играем, да. Аз съм в категория жени, т.е. играя обръч, топка, бухалки и лента. Къде ти е най-лесно? Къде ти е силата? Преди беше топка, със сигурност, но в последствие може би бухалки, топка също, но най-обичам последно време да играя може би лента. Не знам защо. Нищо, че е най-трудният уред. Той е най-трудният, пък да. Ти доставя най-голямо удоволствие. Но и най-красив. Ими, супер! А къде по света, като си ходила, усещаш най-голяма подкрепа от българи, пък и от чужденците, предполагам, като... Защото вашия спорт е много красив, нали? Получаваш аплодисменти от други държави, сигурно не само от българите. Може би в Италия. Спомням си, да, бяхме и на едно състезание в Италия, точно от 2012 година. Световна купа в Песаро. Просто тогава, независимо кой излиза да играе, хората подкрепят, викат за теб, няма значение от коя държава си. И усещаше се някаква подкрепа, просто не, примерно отиваш на състезание и хората те гледат накриво, защото не си от тяхната държава. Да, а в отбора ви има ли конкуренция така? Помагате ли си момичетата или има така злоба женска? Оф, тая стана са шеста, аз що не станах шеста? Мислям, десета. Не мога да кажа, че има злоба, но хубаво е в един клуб, според мен, да има така вътрешна конкуренция, защото по този начин всяко момиче гледа, че другата върви малко по-добре, тя се стреми и тя също да я надмине. И просто има едно израстване постоянно в целия отбор, което е хубаво. Добре. А тук е нашия традиционния турнир Жилета Шишманова, предполагам, там си участвала. Да. Какви резултати си постигала там, да? Отново през 2012-та. Явно тази година ти е била така много това силна. Това ми беше най-силната година, да. Тогава станах и републиканска шампионка. Но също спечелих и въпросния турнир Жулиета Шишманова. След това имала съм и други успехи. Печелила съм медали, но вече, нали, малко по-трудно, защото преминах в друга възраст, повече конкуренция, отделно... Някак си така. Имала съм и аз периоди, в които губя стимул, мотивация, нормално е. Но може би един от най-ценните ми медали беше именно този турнир 2017 година. Пак Жулиета Шишманова? Да. След
въпросната пауза, която си взех от гимнастиката за 2 седмици плюс-минус. Така ми дойде... Бях много ентусиазирана и реших да играя на този турнир. И спечелих 2 бронзови медала, ако не се лъжа. Точно така. Чудесно. Което беше доста изненадващо предвид факта, че когато спреш за 1 година, се предполага, че нали, за 2 седмици малко, за няма как да... Си е доста време, 1 година. А ти каква контузия си имала, как спомена? Как се възстановява, особено пък във вашия спорт? Вие сте толкова гъвкави, се разчеквате. Аз преди да дойдеш, пробвах да направя един шпагат, ама трудна работа. Не е толкова трудно. Не, трябва не постоянство. Не мога да събера краката. Трябва много постоянство. Иначе за контузиите, откакто се помня, аз имам много проблеми с кръста. Но може би съм свикнала вече с това, нали, ходя, ако вече нещо се влушат нещата, ходя на разни терапии, това е, както може би много хора знаят при гимнастичките, сколиоза и разместен таз, такива неща, неприятни. Сериозни травми. Да, но по-тежкото може би е травма на глезена имам. А от състезание ли е нещо или от тренировки? Преди състезание, точно. А-а-а. Преди важно състезание. И ти да? С контузия участваш на състезание или се отказваш? Първото състезание веднага след контузията го отказах, но на следващото играх. Но всъщност, точно заради това, че играх на въпросното състезание, беше голяма грешка, защото до ден днешен аз не мога да се възстановя от тая травма. Mm-hmm. И... Лошо. Боли. Но и ми стискаш зъби. Да. Спорта понякога иска много големи жертви. Да. Така е. Добре, а сега кажи как... Аз съм гледал, нали, по състезания различни... То голямо разчекване става там. Не само това шпагат, нали. И би направо се разгъвате на топки, се разгъвате, то... Това е... Лесно изглежда отстрани, обаче предполагам е много трудно. Това трябва зверска загрявка, разтягане, предполагам. Така е. И то това е всеки ден, нали? Не един път да го направиш, за да можеш да поддържаш това ниво. Каква е рецептата? Рецептата е постоянство, желание, друго няма. Ти сигурно на сън, като станеш и бам, сутрин си правиш по един ваш шпагат. Случвало се, да. Да. Има нещо такова. Да. Просто то си става навик. Трябва да научиш мене да направиш шпагат. Те отде, пробвах, не мога да събера краката. Еми, сега с това дънки пък хепте няма мога да се разчекна. Аз ще се разчекна, ама не мога да стана после. Трудна работа. Не съм и на 15. Трябва да се паза. Добре, в какво се състои една твоя тренировка? Да разкажеш малко. Добър въпрос. И по колко време тренирате? Час, два, три, един път на ден, два пъти? Когато се занимавах наистина много сериозно с спорта, буквално бях по цял ден в залата. Примерно 8-8.30 влизаш в залата, тренираш до към 1.30 с час-час и половина почивка, нали? И след това, докато свършиш това, което ти е задал треньора като план. Не е ли много натоварващо това? Как издържате? Вие сте толкова крехки момичета. Натоварващо е, но нашия спорт изисква повече часове тренировки. Примерно не е както някои други спортове. Имаш дворазови тренировки по 2 часа. При нас това е горе-долу невъзможно. Въпреки, че аз лично последните години, вече може би, понеже съм и по-голяма, 3-4 часа на ден са ми напълно достатъчни. Тренировка 3-4 часа на ден? Да, но това е малко. Как се възстановяваш? Хубава храна, сън. Общо заето това е. Този сън. А какви, като понеже Одея спомена, нали, за твоите травми говорихме, какви са най-чести травми, които получават гимнастичките? Кръста, според мен. Там? В кръста, да. Според мен това е най-слабото място при гимнастичките и точно глезените и коленете. И той при нас мъжете кръстовете. Аз сега малко ме боля, ама ще стискаме зъби. Трябва да довършим предаването.
Я кажи, в твоя САК, като отиваш на тренировка, какво присъства винаги? Така. Винаги присъстват уредите ми. Няма как да отида на тренировка без уреди. А ти си ги носиш, те не седат в залата, така ли? Предпочитам да си ги нося. Ага. Да. На коленки, дрехи за тренировка, нормалните неща. Разни болко успокояващи, мазила, спрейове и така нататък. Слушалки задължително. Не мога да тренирам без музика, дори и на загрявка. А имаш право така да се тренираш с музичка в ушите? Каква музика слуша една гимнастичка? Аз говоря за себе си. Лично аз слушам абсолютно всичко, но без поп-фолк. Това щях да кажа. Не, просто не мога. Коя ти е любимата песен, а? Кажи. Много са. Няма как да кажа само една, но... Не знам, много обичам песните на Guns N' Roses. Дори играя на една тяхна песен на лента. Извинявай само, докато да не съм забравил. Като споменахме музиката, нали? Тази музика, която върви по време на случая на твое съчетание, ти ли ги определяш тези неща или си имаш човек, който ти казва каква хореография да правиш? Каква музика и колко е времето, кой го определя това време? Една минута ли да играеш, две, три? По принцип, в индивидуалното съчетанията са между минута и 15 до минута и 30, като винаги се използва минута и 30, просто защото правиш повече неща, трупаш повече точки. Mm-hmm. В ансамблите са по 2 минути и 30 секунди. Добре, а ако сгрешиш нещо, това не те ли са баре? Как... Психика. Стъпваш здраво и продължаваш. Забравяш, че едно има грешка. Това е най-важното. Просто дори да допуснеш някаква грешка, след това как ще продължиш, това е най-важното. Защото ако се разколебаеш от тази грешка нататък, ето, това е опит. Ще последват други. Да, предполагам и при тебе се е случвало да имаш грешки на състезание. Не, да. Няма такъв човек, който да не сгреши. Който не играе, той не печели. А каква си искала да станеш като малка? Не, че сега си много годен, но като още по-маничка, преди да почнеш с гимнастиката да занимаваш. Спомням си, че когато бях малка, исках да бъда стюардеса. Не знайно защо, но... И що не стана стюардес? Защото започнах с гимнастиката и тотално ми се обърна така мирогледа. Виж, тук имаме летище, самолети. Ще си пътуваш Италия, Бургас. Но пък сега съм доволна. Пътувам си нон-стоп, но да не работя. Да смяташ да играеш гимнастика? Да се занимаваш този спорт? Това ми е любимия въпрос. Смятам, докато ми позволява тялото да се занимавам. А то има ли гимнастика за ветерани? Да участваш на първенства за ветерани? За сега, доколкото съм запозната, няма, но силно се надявам да измислят нещо такова. Много забавно. Аз мисля, че ще съм първа, която ще се впусне в нещо такова. Да, много весело ще е гимнастика за ветерани. Защото, примерно, в други спортове знам, че има, нали, първенства по баскетбол за ветерани, mm-hmm. по футбол за ветерани, волейбол и така нататък, тенис на кортна маса и ще ми е интересно това първо някоя 60 годишна. Да прави някакви движения там, нали? Те ще са малко като на забавен кадър, сигурно, да? Или пък шпагат да прави, ти представяш си... Забавно ще. Ми да? Но не, за момента няма. Какво може да те зарадва искрено тебе, разкажи? Какво може да ме зарадва мен? Простички неща. Имам предвид... Най-вече време прекарано със семейството, защото това ми е липсвало като по-малка, заради състезанията, по които съм ходила, лагерите и някакси точно в тези години, в които децата, нали, са най-близко до родителите, аз го изпуснах това време. И ти как съчетаваш учение, спорт, гадже, ако имаш, семейство, родители? Ами, как? Лесно. Те до сега, че му фърляш една бухалка в главата. О, иска ми се да го направя това нещо някой ден. Не, шегувам се. Що бе то? Ето един съвет. Трябва да имат страха на твоя страх. Не, аз съм страх, против тези неща. Феновете, някой като е доса, фърляш му топка или бухалка, което е по-близо до леглото. Не. Трябва да имат респект от женина. Така че... сега, да те върна. Така,
пак назад във времето, на 17 години, тук сигурно ще изненадам с този въпрос, на 17 години си участвал в конкурса Кралица на Бургас. Почти участвах. Записах се, започнах подготовка за конкурса и точно когато трябваше да се проведе самия конкурс, аз заминах за София, за национален отбор отново. По гимнастика и... Да. Та малко така се разминахме. Конкурсът изгубил твоето участие. Щеше да станеш първа, сигурно. Значи, да разбирам, че те влекат такива конкурси. Участвала ли си на други такива конкурси? Участвала съм, да. Дори мога да кажа, че бях Мис Свети Влас 2014-та. Супер. Значи това пак е след 2012-та, нали? Това е била една основа на успехите, дори на модната сцена. Честно да кажа, никога не са ми представлявали интерес тези конкурси. Просто може да прозвучи малко смешно, но с моята най-добра приятелка решихме така да си пощъкаме малко под тези конкурси, защото да. Созопо, Свети Влас, Несебър, имаше още наши познати, които също участваха и се сформирахме и така. Така гледаха на тебе шестата в Европа, сега идва по тук да ми печели конкурси Мис Свети Влас, Созопо, Кралица на Бургас. Нямам представа, но не смятам, че е било нещо. Що бе? Трябва да имаш самочувствие, да си наперена. Така да можеш да постигнеш успехи на подиума там, на гимнастиките, като играеш. Сега ще задам едни въпроси на наши зрители. Уважаеми зрители, сега ще задам вашите въпроси, които ни пишете в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. Тук горе-долу. На колко години е хубаво да се започне с тренировки по гимнастика? Горе-долу мисля, че го споменахме, но ако искаш пък разкажи. Хубаво е да се започне някъде на 4 годинки. Това е, може би, като най-общо приетата възраст за започване на тренировки по гимнастика, защото детенцето не е прекалено малко, не е прекалено голямо. И има достатъчно време да се развият качества като гъвкавост и да, всъщност това е може би най-важното в началото. И, да. Значи искаш да кажеш, че аз вече за мен е късно да стана един гимнастик, така с корен малко от тези карантини се усвинихме. Пропуснал си. Жалко. Еми, дано да направят категория ветерани, може да участвам там. Да. Така, следващия въпрос, той така малко е личен, не знам в момента дали все още можеш да отговориш, твърде рано ти е, но мислила ли си да станеш треньор по гимнастика? Да. На клубно дори... ниво и пък и национално, що не? Да, всъщност аз съм работила като треньор. Ага. Първата идея, с която заминах за Италия, беше именно да работя като треньор. Колко време? Някъде около 3-4 месеца се занимавах с това, след което реших да продължа само като гимнастичка. След това съм работила също в моя клуб тук в Бургас като треньор. И живот и здраве след нова година. Надявам се всичко да е наред. Отново смятам да замина за Италия. Черноморец, да, Бургас. Да. Най-хубавия отбор. Точно така. Надявам се там да станеш треньор и от твои възпитанички също да постигнат големи успехи в Европа и света, пък и дано и ти да отидеш на Олимпиада. Искам пак да се върнем на тези шпагати. Кажи ми сега, как да изляза аз да се разчекна да направя този шпагат? Каква е техниката? Много искам да знам. Моята продуцентка и тя иска също да знае да се научи да прави шпагат. Тук не справя да ми говори в ухото. Преди всичко обаче малко загрявка трябва. Тя да тренира. Да не разтегнем нещо. Постоянно е в залата, в фитнес, тренира, пи там най-различни неща. И излиза от тази зала. Сън няма да стане, тя малко по обяд става ден, но и ходи да тренира до всеки ден е там. Лека по лека, с усилия всеки ден. Каза, докато не разбира как да направи, тя да науча да прави шпагат, няма да се тръгнеш от тук. Трябва разтягане всеки ден. Но имам предвид по-малко, не така изведнъж храс. Ама той, чакай сега, те шпагат как така? Единия крак напред, другия назад или да. Така да се разчекне? Може и така, може и така. Как е по-лесно? Аз не мога според да кажа тебе. Кое е по-лесно. Ти спомнеш с кога за първи път си направила шпагат? Да, първия ден, в който отидох в залата. Еми ти пак си била малка, значи то...
Да, аз всъщност започнах сравнително късно, на 7 години. И ти си остана зад. Да. Си била. Ами, добре. А сега този, понеже щях да пропусна, турнира, кой сега, Жилета Шишманова ще бъде в Бургас сега пак. Да. Той винаги си е бил в Бургас, де. Знаеш ли датите, които са? И дали сигурно ще го има? Да, тази година... Да направим година... малко реклама на турнира. Тази Знам, че година... спортна зала Младост, нали? Да, точно така. Любимата спортна зала Младост. Да. Трябваше в началото на годината да се проведе турнира, всъщност март месец, но поради стечение на обстоятелствата се отложи. Като сега, доколкото знам, ще се проведе между 13 и 15 ноември в спортна зала Младост. Ами дано всичко да е наред. Ти ще участваш, доколкото разбрах. Аз ще дойда, ще подкрепям, ще направя една табела, ще опъна, ще пише Женина Трашлиева, номер едно. И да не гостуваш пак по-нататък. Пожелавам ти също и да отидеш и на Олимпиада и да постигаш още много успехи в твоя спорт. Благодаря ти, че прие нашата покана. Уважаеми зрители, с Женина отивам да потренирам шпагат, а с вас ще се видим след рекламите по телевизия канал 0. Тракийски университет Стара Загора. Европейско образование за професионална кариера по специалностите хуманна и ветеринарна медицина, педагогика, зооинженерство, агрономство, аграрно инженерство, икономика, техника и технологии, екология и други. Гарантирано настаняване в общежитие и за всички студенти стаж и обучение в чужбина по програма Erasmus Plus. Информация за предварителните кандидат студентски изпити на сайта www.uni-sz.bg. Тракийски университет Стара Загора. Път на младите хора към успеха. Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Най-добрата станция за музика. Майя. Бургас 103.9. Варна 96.4. Шумен 105.4. Радио Майя. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Медик TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886 430402. Дами и господа, вие сте с Медик, предаване за здраве и красота. Добър вечер, казвам на доктор Неткова. Добър вечер. С вас се виждаме за първи път. Сега ще си говорим доста интересни неща. В Бургас започна кампания заедно за здрави кости. Може ли да ни разкажете малко повече за тази кампания? Да, кампанията. Първо искам да кажа, че съм така очарована от вашата покана. За пореден път присъствам в предаването Медик. За мен е удоволствие да съм тук, особено по тази тема, която е социално значима и обект на много проучвания през последните години. За първи път с доктор Христова тази година инициирахме кампания, която да одиференцира рисковите групи пациенти и да насочи вниманието към тези с висок фрактурен риск и възможността да проведем безплатно за тях изследване за костна минерална плътност, така нареченото DEXA изследване или двойно енергийна рентгенова абсорциометрия. Това изследване е недостъпно за голяма част от пациентите, защото то не се покрива от здравната каса. И разчитайки на тези дати, ние се възползваме от спонсорството на водещи фирми в лечението на остеопорозата, които ни спонсорират за тези кампании. Така, подготвяйки се за вашето предаване, съм с ясното съзнание, че това е диагноза, която е позната на голяма част от пациентите, но все още има доста заблуди по отношение на тази диагноза. Повечето от пациентите смятат, че остеопорозата не боли, че не е свързана с болки в скелета. Не е вярно.
А остеопорозата е свързана с микрофрактуриране на костните гредички, което настъпва незабелязано от пациентите. Често е съпроводено с хронични болки по скелета. Не само по хода на гръбнака, но и по хода на дългите кости. А само да попитам, къде се провежда тази кампания? Можете ли да тази кажете? Кампания се провежда на мястото, където е инсталиран нашия Dexa апарат, с който работим от няколко месеца. Медицински център Зорница, блок 58, етаж 2. От кога до кога е тази кампания? Кампанията е след предварително записан час по нашите графици, сформирани от мен и от доктор Христова. След като се изчерпат възможностите, нали, спираме записването. Всъщност към днешна дата вече не записваме пациенти, защото интересът беше огромен и списъците се попълниха още в първите 4 часа от обявяването на кампанията. Аз лично започвам скрининга от 5 в 3 поредни дни. 5 ноември. Да, 5 ноември, 5, 6 и 10. Това са датите, в които съм записала съответните пациенти, които могат да се възползват предвид и спонсорството, което имаме. А предвиждате ли други такива кампании напред във времето пак да има? Естествено, предвиждаме такива кампании. Ние се възползваме от всяка една възможност, за да разясним на пациентите естеството на това заболяване и най-вече да акцентираме върху профилактиката на това заболяване. Защото за нас е важна ранната диагноза и избягването на фрактурите, които са най-тежкото осложнение на остеопорозата. И целта на тази кампания именно да акцентира върху двигателен режим, върху начин на живот, върху диетичен режим, защото мисълта за тази диагноза започва още от юношеската възраст до към 24-5 годишна възраст, когато приключва натрупването на така наречената пикова костна маса, която е от ключово значение за последващото развитие на остеопорозата. Така че идеята на кампанията е по-скоро акцент върху превенцията и съответно мероприятията, които трябва да се вземат, за да се предотвратят осложненията, а не толкова за скриниране на тези с фрактурен риск. Естествено и това е важно, но идеята е да се избегнат осложненията и да се мисли за тази диагноза. И възползвайки се, както казах преди малко, от спонсорството на големи компании, които инвестират в иновативни нови молекули, ние използваме тяхното влияние и възможност, за да подпомогнем тези, които нямат финансова възможност и биха желали да си проведат това скъпоструващо изследване. Не всички ще се възползват от това, само тези, които преценим след провеждане на едноминутен тест, че са рискови за остеопороза, т.е. че имат висок фрактурен риск. И само да кажа, че това изследване само по себе си не поставя цялостната диагноза. То може да покаже, че пациента не е в червения сектор, както образно казвам аз, т.е. не е с висок фрактурен риск на Dexa изследване, но имайки придружаващи фактори да попадне в групата на пациентите, на които трябва незабавно да се стартира терапия. Така че процесът е прекалено сложен и трябва да бъдат съобразени много фактори. Затова в тези прегледи, които ще бъдат проведени, ще се коментира за придружаващите заболявания на пациента, за медикаментите, които използва пациента, за начина му на живот, за преживени фрактури, за фамилност. И след това ще се вземе едно общо решение, той има ли, няма ли фрактурен риск и какво трябва да бъде терапевтичното поведение при него. По време на кампанията, освен този едноминутен тест, за който стана въпрос, ще бъдат раздавани флаери с препоръки за диета и за двигателен режим при пациентите. А защо още я наричат тихата епидемия? Тихата епидемия е именно за това, че тези
хронични болки, които са на лице в скелета, продължават месеци и години без да влошават сериозно качеството на живот на пациента, но те са свързани неминуемо с снижение на ръста, с прегърбване, с дискомфорт в ежедневието, който пациента обикновено не отдава на остеопороза. Той не знае, че има такава диагноза. Първата проява обикновено са тежките инвалидизиращи фрактури и това кара пациента да дойде при нас. Тоест тя подмолно, бавно напредва във времето и микрофрактурира костните гредички обикновено в торакалния, ломбалния отдел на гръбначния стълб, където е най-голям риск от фрактури. Там е най-високо съдържанието на трабекуларната кост и в бедрените шийки съответно. Затова това са зоните на интерес, които ние скенираме при това така наречено DEXA изследване. Често пациентите, идвайки при мен, казват: боли ме шията, направете ми това изследване на шията. Няма как да бъде направено на шията, то се прави в зоните на интерес, които за човешкото тяло са именно тези. Да. Поясен отдел и лява бедрена шийка. Вече ако пациента има импланти, сменени стави, нали, се преценява коя зона да бъде скенирана. Но заболяването обикновено се диагностицира 10, 15, дори и 20 години по-късно. Идват при нас жени след 70, след 80 годишна възраст с 3, 4 и повече каскадни фрактури. Тази диагноза се е забавила с десетилетия. И тук вече идва и мястото на неврохирурзите, които колаборират с нас, попълват с цимент, така наречената вертеборопластика, съответните прешлени, но ние преди това трябва да сме инициирали терапия, защото ако се сложи цимент на прешлен, който е остеопоротичен, другия пот и над него също се деформира и ще се смачка най-общо казано, образно казано. А кои са рисковите групи на това заболяване? Рисковите групи са всички жени с ранна менопауза, преди 50 годишна възраст, всички жени претърпели гинекологични операции, хистеректомии по някакъв повод, които също имат ранна постоперативна менопауза, пациентите с хронични заболявания, хронични възпалителни заболявания, каквито са нашите ревматологичните, като ревматоиден артрит, пациентите с системни заболявания на съединителната тъкан, пациентите с хронични чернодробни, бъбречни заболявания, включително и бъбречна недостатъчност, пациентите, които имат много голяма група, които имат заболяване на щитовидната жлеза, най-вече хиперфункция на щитовидната жлеза, пациентите, които приемат постоянно кортикостероиди по някакъв повод, хормони на щитовидната жлеза, антидепресанти, антикоагуланти и редица други медикаменти, които сами по себе си влияят на костната обмяна. Пациенти с злокачествени заболявания също са в тази група. В известна степен и пациенти с захарен диабет попадат в тази група. При мъжете е по-особена остеопорозата, те също са рискови, особено тези с карцином на простатната жлеза. Впрочем, всички мъже след 70 годишна възраст и всички жени след 60 годишна възраст, независимо от рисковите фактори, трябва да проведат такова скринингово изследване, защото самата възраст попада в рисковата група. А кога е хубаво да се направят за първи път профилактични прегледи? Кога е хубаво да се направи този преглед? Значи, първо ревматолога преценява дали пациента има висок фрактурен риск. Тези групи изброени пациенти удачно да посетят лекуващия ревматолог, който сам по себе си след един обстоен преглед, включваш анамнеза, статус, включваш маркери за костна обмяна, включваш лабораторни показатели. Процесът е доста сложен от такива лабораторни, образни изследвания. След това лекуващия ревматолог ще прецени пациента дали попада в групата на тези с висок фрактурен риск. Ако той прецени, ще насочи съответно пациента за
провеждане на DEXA изследване. Често при мен също идват пациенти, които сами са си направили DEXA изследване, без да са имали рискови фактори за това. Това също не го препоръчвам. Това изследване няма облъчващата доза на обикновеното рентгеново изследване. То е около повече от 30 пъти по-ниска доза на рентгеново облъчване. Но не съветвам пациентите сами по собствена инициатива да ходят и да правят ненужно за тях изследване. Това са пациенти, които все още имат, при жените имат менструация. След като аз разпитам, те нямат придружаващи заболявания, нали, които, но просто пациента е решил, слушал и така. Идеята е да бъдат информирани за рискови. Това, което вие ме попитахте, да, е много важно. Да бъдат информирани кога са в рисковата група и съответно да се обърнат към специалиста. Те трябва ли да спазват някакъв специален хранителен режим? Важно е за пациентите, които са с вече диагностицирана остеопороза, да приемат мляко и млечни произведения, защото калция основно се набавя с храната. А витамин D3 и K2, които са най-важните за костна обмяна, последните години много проучвания има и за витамин K2, трябва да се внасят отвън, т.е. под формата на капки, таблетки, капсули, т.е. суплементацията задължително трябва да е под такава форма. Не е достатъчно да консумирате рибатон, сьонгова пастърва, ядки, те също са важни и са част от поведението, но суплементацията при тези пациенти с доказана вече остеопороза не е достатъчна с храната. А хранителният режим е важен за тази подрастваща възраст, за която говорихме, че е най-важна за пиковата костна маса. Затова на нашата скринингова кампания ще бъдат разяснени именно тези диетични мероприятия. Кои храни съдържат витамин D3, кои съдържат калций, това, че е важно излагането на слънце поне 20 минути през слънчевите дни, по откритите части на тялото облъчване, е достатъчно за дневната доза витамин D3. Дозата витамин D3 също е различна при тези, които имат риск от остеопороза, при тези, които са с вече доказана остеопороза. Алкохола пречи ли? Алкохола в дози, които са по-високи, т.е. по-големи количества. Нямаме точна доза, но при хроничните алкохолици си имам доказан дефицит на витамин D и намаление на костната плътност, защото алкохола влияе на остеокластите, клетките, които разрушават костта. Да. Кофеина, повече от 2-3 кафета на ден, също влияят диуретично и стимулират калциуриятата. Има ли хора, които да пият по 2-3 кафета? Аз купя 2-3 кафета, няма да мога да спая на седмица. Има хора, да, има хора, които консумират повече кофеин. И затова обясняваме, че той има отношение към калциуриятата, т.е. към отделянето на калций с урината. И затова повече от 2 кафета не е желателно. Алкохола, казахме, в количества, които е над обичайните, няма добър ефект върху костната обмяна. Това малко относително за някои. Една чашка е окей, за други една две. Една чашка е позволено. Други три и да, така нататък. Всеки да, има различни... Говоря за ексцесии. Нали? За ексцесии. Иначе алкохола, знаете, че има благотворно влияние върху кръвоносните съдове и така нататък. Но ексцесиите имат негативен ефект. После пациенти, които са с поднормено тегло, по-низките на раз хора, и които винаги разпитвам в юношеска възраст и възрастта до 23-24, каква е била конституцията, т.е. телосложението, грацилен ли е бил скелета. Пациентите с астеничен хабитус, както ние казваме, mm-hmm, нали, грацилните пациенти, са с по-голяма честота на намаление на костна минерална плътност в бъдеще, вече по-голяма възраст, след 40-50 годишна възраст. После растя азиатската, кавказската раса с по-голяма честота. Наследственост. Ако в рода има родители, майка обикновено, която е преживяла фрактури с... Mm-hmm.
такъв хабитус със сигурност има наследственост по отношение на остеопорозата. Трябва да се мисли и в тази посока. Има фактори, които ние не можем да променим. Има фактори от рисковите, които ние можем да модулираме. Ясно. Разбираме двигателния режим, консумацията на определени храни, а други като наследственост няма как да бъдат повлияни от нас. А по отношение на двигателния режим, пациентите се интересуват какви упражнения могат да извършват, колко да се натоварват. Естествено, когато пациента има фрактури, не е удачно да се правят масажи. Да. Често идват пациенти при мен, мога ли да си правя масаж на гръбнака, т.е. с три фрактурирани прешлена, не е удачно да се прави масаж, ползват се специални хесингови курсети. Иначе умерената двигателна активност, винаги казвам ходене на равен терен, това е задължително. По няколко километра движението храни скелет. Трябва да е ясно, че както хрущяла, така и костта е жива тъкан. Тя се обменя ежедневно. Там настъпват процеси на изграждане и на резорбция на кост. И двигателната активност стимулира тези процеси. Така че както за остеоартрозата, за която сме говорили във вашето предаване преди години, така и сега за остеопорозата, двигателната активност е важна. Сега имаме въпроси на наш зрител в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. Задават въпроси. Наш зрител от Златоград, Ирина Димитрова, пита: имам болки в коляното, бия си инжекции Дипрофос. Така. За известно време ми минава и после същата работа. Какво да правя? Това пита тя. Това е често наблюдавано в моя кабинет. Идват пациенти, които си поставят обикновено от ортопеди назначени. Това е специализирана манипулация. Дипрофос е депокортикостероид. Той може да бъде поставен на различни места, переставно около ставата, може да бъде поставен и вътре в коляното. Това се извършва само от тесен специалист. Казвам ортопеди обикновено и ние, ревматолозите, се занимаваме с такива високоспециализирани манипулации. Първо, да кажа, че трябва да се изясни естеството на проблема. Аз не познавам пациентката, не може да се поставя кортикостероид, ако нямаме ясна диагноза. Трябва да се проведе ехография на коляната става, което може да се проведе и от ортопедите, и от нас, ревматолозите, да се види има ли вътре излив в коляната става, да се разпита пациентката за преживени травми. Ако има травма преживяна, това може да е причина и за проявите. Но не може след успокоение болката пак да се появява, трябва да има причина. Това може да е проява и на възпалително ставно заболяване от труда на артритите. Има поне 50 диагнози, които могат да са в този случай. Така че трябва да кажа на пациентката да прекрати приложението на този дипокортикостероид и да се насочи към нас, ревматолозите, за да уточним естеството на диагнозата. И когато ние сме сигурни с диагнозата, тогава това приложение на кортикостероид може да е само при обостряне, но не и постоянно. Постоянното приложение на дипокортикостероид в ставата, не знам точно къде го прилагат колегите, е свързано и с промени в структурите. Може да се стигне до руптура на сухожилия, така че това не е безопасно. Не мога да, само от тази информация не мога да знам за естеството на проблема. Така че трябва да се обърне към мен, за да ме потърси на телефон, който съм предоставила на редакцията. Сега аз тук имам един телефон, сега ще го обявя на доктор Неткова, 0886-32-1550, нали така? Точно така. Това е вашият номер, дамата да се обади на вас. Да се обади, ще контактуваме и ще направим съответните изследвания, за да преценим естеството на проблема. Но в случая този проблем няма отношение към остеопорозата, той по-скоро към остеоартрозата и към групата на възпалителните ставни заболявания. Ами, благодаря ви, че приехте нашата покана, понеже времето ни притиска. Ще се радвам да ни гостувате пак с още полезни съвети. Уважаеми дами и господа,
Това беше за тази седмица от нас. С вас ще се видим следващата сряда, отново от 19 часа. А ако ви е харесало днешното предаване, може да огледате в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота.